Че е хубаво феновете на ЦСКА да са също толкова активни с билетите, колкото са и за купата. И да разбереме дали ще завърши този сезон с трофей или с горчиви сълзи от последните години. Този Нахмияс е най-слабия защитник игра в Лудогорец в последните няколко години. Когато се е събрал пълен стадион да те гледа, трябва да излезеш пределно мотивиран, за да победиш Лудогорец, който така или иначе те отстранил за купата и ти е взел суперкупата под носа, но... Първият мач в Европа е буквално месец и половина след края на първенството. Честта на това, че Дунав вчера официално влязоха в FBet Лига. Всички фенове на футбола и всички фенове, които се интересуват от английския футбол, в момента са натръни. натръни. Не, това е категорично отменен гол. Борнемут, които в момента са в серия от 16 мача за първенство без загуба. Да, и виждаме, че в Висшата лига е място, на което може треньор от всякакво естество и от най-голямата величина да е треньор на отбор като Евертон. А Шампионска лига изглеждаше като че просто няма как да я изтървеме. Ако не успеят да се класират, въобще не мисля, че трябва да седи въпрос на масата дали Алегри да е треньор. Двата отбора в игрово са на двата полюса. И Господ този ден ми подаде ръка. А дали ще напусне човека с подписките срещу него? Какво значи 28 милиона подписа са събрани, за да бъде махнат Килиан Мбапе? Здравейте, приятели, с тези двамата. Здравейте от мен. С поредния епизод, в който отново ще обърна внимание на нашия любим български футбол. Този път ще е за по-кратко, защото и по другите терени се случиха доста интересни неща за отбелязване. Така е. За България, в България всички са наясно, Левски стана официално шампион, дигнаха титлата пред пълния стадион, докато на другите мачове ЦСКА и ЦСКА 1948 играха в Бистрица, ЦСКА победи с 1-0 и класирането се оформи така, че последните три кръга са изключително интересни за 3 от 4 отбора в плейофите, с изключение на Левски, които са шампиони. Предстоят два мача за ЦСКА с 1948 и дерби с Левски в събота. В момента снимаме в началото на седмицата, като се надявам преди финала с Локомотив Пловдив да си успеем да си осигурим Европа. Според мен една победа срещу 1948 ще ни осигури минимум трето място. Там сте без 4 футболисти обаче. Даже петима. Да, знам за Етоло, Годой, Жордао и Мартино. Има още един. Не знам кой е, но има още един. Бая уредял състав ще сме, но за мен е най-важният матч от първенството специално, защото ако ЦСКА спечели матча, това значи, че отбора от Бистрица ще трябва да вземе поне 4 точки в останалите два матча, за да ни изправи. Така че много важни тестове за ЦСКА. Очаквам да излезе всички мачове за победа, а пък вече за матч с Локомотив Пловдив за финала ще е каквото Сабия покаже. От тази гледна точка мислим да не се спираме много на България днеска. Все пак нещо от мачовете, ако искаш. Специално за нашия матч в Бистрица, един изигран матч от ЦСКА, беше си от всяка троен матч, особено първото по време, изпуснаха те няколко сериозни положения, оцелиха и града. И стана така, че във втори пореден матч някакси съдбата се отблагодарява на Брахими за това, че беше забравен в началото на сезона и втори пореден матч взимаме с негов гол. 1-0 срещу Лудогорец и срещу 1948. Което си е. Да, беше с точки носи. Няма какво да му кажем на човека. Това беше първият отписан от Христо Янев. Факт, между другото. Така че за него би трябвало да е важно. Няма какво. В смисъл, разчитаме на този човек. Това другото, което да се отбележи е, че това няма да играе срещу Левски най-вероятно. Тоест със сигурност няма да играе срещу Левски, не най-вероятно. И просто в ЦСКА според мен в момента фокуса е основно върху победа в Бистрица и това да се опазят някакви хора от контузия или от наказания в матча с Левски. Което... че те вече си изчистиха картоните. Те, които ще играят, защото може да имаш черен картон, контузия и така нататък. За това говоря. Въпросът е, че така и от вашата общност е ясно, че дали този матч не е въобще с огромна важност, вашия с нас. Някакси едва ли не остава в имаса покрай цялата суматока за купата, това, че има дерби преди този матч за купата, където че е хубаво феновете на ЦСКА да са също толкова активни с билетите, колкото са и за купата.
особено след като разни транспаранти бяха дигани наскоро. Така че за ЦСКА предстои най-интересната част от сезона и да разберем дали ще завърши този сезон с трофей или с горчиви сълзи от последните години, Така с е. които сме свикнали. За Левски свърши интересната част игрово, Факт. но пък там феновете ги интересуват други неща. Абсолютно. Както казах, те да си празнуват. Иначе с Лудогорец, аз принципно си говорих с най-малко хора. Интересно ми е, че според голяма част от хората, с които си говорих, Левски са направили добър матч, което аз не го възприемам така. Сега Станич си вкара един майсторски гол, той си е добър футболист, но и като цяло Лудогорец не мога да кажа, че са излезли с някакъв много сериозен състав в този матч. Първо, че нямаха нападател. Второ, защитниците, които вече не играят, защото няма да са част от Лудогорец през следващия сезон. За мен е даже този Нахмияс е най-слабия защитник игра в Лудогорец в последните няколко години. Аз се утвърди този сезон. Аз дори не знаех, че съществува преди началото на този сезон. Ами те го взеха сега. Да, въпросът беше, че въобще не бях чул, че са го взели. Да, той в един момент се появи там и като цяло за мен е посредствен защитник, но преди това те отново спечелиха. Ние отново не им вкарахме гол или по-скоро вкарахме гол, който беше отменен. Не мога да разбера що аз. Доста спорно. Реално е ясно, защо. Съдията просто трябваше да остави положението, а той свири на секундата. В смисъл, в самия момент, в който видя свличането на Станиш, той вече свири, което ще рече, че преди топката да бъде насочена към вратата, което пък означава, че след това не може да се върне положението на VAR, защото този гол реално все едно не съществува. Това е като Милан Специя, когато го гледахме заедно и Ребич, ако не се лъжа, вкара тогава такъв гол. И в крайна сметка Лудогорец все пак отново са втори. Явно все пак е важно поне да влязат в Европа. И то е хубаво да се каже, че в този матч все пак е нормално те да излезат по-надъхани, защото те се борят за нещо. Сега, когато се е събрал пълен стадион да те гледа, трябва да излезеш пределно мотивиран, за да победиш Лудогорец, който така или иначе те отстранил за купата и ти е взел суперкупата под носа, но разбирам, че тук вече може би други неща са в главите на някои от футболистите на Левски. Сега нормално е, празнуват си. Те надали си правили такива планове в началото на сезона. Аз със сигурност не съм си правил такива планове в началото на сезона. И такива, част от тия футболисти, които може би ще ги продават, почват да си мислят да се пазят от контузии. Според мен. Аз не знам точно кой ще се продава, само за един човек съм сигурен. Имам подозрение за още двама. Сигурен съм за Майкон. За другите ще видим. И аз си мисля и за Макун. Надявам се него да не го провеме. За мен това е най-трудното да си намериш централен защитник с ляв крак с неговите качества. За България е доста добър защитник. Да, така че надявам се него да не го загубим. Надявам се да не загубим Борас, въпреки че за сега нещата, които се пишат, има сериозни интереси към него, но това има време да го мислиме. Сега трябва да си мислиме за матча в Разград и за матча с ЦСКА после. Да, абсолютно. То е ясно, че в Левски малко по-различно е. За вас реално сезона приключи по-бързо, отколкото за останалите отбори в четворката. Ясно е, че ще има продадени, ясно, че ще има и нови закупени, така че в Левски може би малко по малко фокуса ще започне да се измества към това какво ще се случва началото на другата година, която тя се чука на вратата, защото първият мач в Европа е буквално месец и половина след края на първенството. Няма и месец и половина. Да, даже ще застъпи с световното. Ще се застъпи с световното. Първия кръг в квалификацията винаги се застъпва, когато има първенства. Така че въобще не е много времето за реакция след един такъв сезон. Трябва да се пренастоиш от тази цялата емоция и вече да се взимат някакви решения за отбора дългосрочно, което е интересно. Това ще бъде интересно, особено интересно и при трите отбора тази година.
Иначе някакви други щрихи за българския футбол могат да честя на това, че Дунав вчера официално влязоха в FBet Лига. Това е много добра новина за българския футбол, според мен. Класически отбор. Георги Челиков и се надявам да се задържат и да ходят и на мачове хората там, защото първия сезон имаше интерес, когато влязоха, после така като в Кърджали малко стояха нещата, но определено Русе си е бил футболен град и е футболен град и е добра новина за група, че се завръщат. Да, и Дунав са си симпатичен отбор и имат един много добър млад футболист, който вече го свързваха даже с ЦСКА. Кристиан Бойчев. Да, Кристиан Бойчев, да. Днеска, между другото, като каза Кристиан Бойчев, днеска видях Вен Стефан Фойска за Кристиан Балов от ЦСКА и от Лудогорец, които на това иска 2 милиона евро за Балов, което, нали, така, само едно лирическо отклонение. И ти предлагам, ако искаш да минем към европейски футбол, защото следващата седмица, като се върнем, ще мога да коментираме и финала и всичко от българския футбол. Аз искам да се насочим към Англия, ако решиш. Да, той го оценява колкото Годвин Колалипо, така ли да разбирам? Да. Който вкара 16 гола в 15 мача. Голям талант го водят Балов, но сега 2 милиона евро, нали, от български отбор. Не знам. Ние виждаме, че... Може в чужбина, може да го пласира. Мартин Георгиев все пак всъщност сега се замисли струваше толкова. Факт, но ти е в шампион, бъдещия шампион на Гърция. За Англия е интересно. Всички фенове на футбола и всички фенове, които се интересуват от английския футбол, в момента са натръни. Абсолютно натръни. Чакани и той се случва един от драматичните финали в Англия. Да, ама те всички бяха в социалните мрежи и оня ден, за да пишат как този гол всъщност е трябвало да бъде зачетен и как е трябвало да отменят наши всички голове на Арсенал. Виж, това е много тематично. Става тениска, ти си казваш както си е. Да, аз даже не се бях замислил. Не, това е категорично отменен гол. Стига, абсолютно. Сега да играш да хване вратаря. За ръката и да го държи, не само да го... Той дори ти не мога да разбереш дали го държи или не. Въпросът е, че дори да си... Ръката му е там много дълго време. Там е. Дори да не го държи, самия факт, че си слага достатъчно за свириш фал, според мен. Естествено. Нямаш право да хващаш ръцете на вратаря. Така че, колкото и много хора, аз знам и в Англия, и в България, свикнали се да се базикат и да се подиграват с феновете на Арсенал по доста теми, но като трябва да бъдем обективни, нека бъдем обективни, няма как това да остане като гол. Естествено, няма причина. Има хора, които казват и че всъщност Деклан Райс пък е задържал футболист на Уест Хем, но то фокуса не е там. Фокуса е, че топката минава през ръцете на Давид Рая, който едната реално не може да се ползва. И другото, което той господар в малко наказателно поле. Така че всички други могат да се държат, пък вече ако някой направи фал, ще има дуспа и фал. Въпросът е, че тук става по за вратаря и според мен още няма две мнения по въпроса и аз мога да кажа от този матч, след този матч на 99% според мен Арсенал са шампиони. Би трябвало да е така, но да видим, знаеме, че когато чакаш нещо много дълго време, колкото повече се приближава, толкова по-далече... Ти го знаеш най-добре това. Знам го, да, знам го. Но видя, че се случва в крайна сметка. Да, така е, случи се. Предполагам, че ще се случи и при Арсенал, то даже може те да не спечелят и двата матча, може да спечелят само срещу Бърнли, нещо да стане с Кристал Палас, но пък Сити имат да играят един матч повече от това. Те имат 3 матча и то с Борнемут, които в момента са в серия от 16 матча за първенство без загуба. Да, най-дългата серия. И човек, който ги води до това нещо, ще стане и ще си тръгне. Да, и там пък е много интересно той къде ще отиде. Борнемут е и отбора, който не стига, че загуби основни играчи и лятото, ами си загуби и звездата зимата. И сега прави серия 16 мача без поражение за първенство. Което не направи нито един друг отбор в Премиер Лиг този сезон. Факт, когато става по-за битката за титлата, според мен лично на този матч се реши въпроса окончателно, просто гледайки останалите матчове на двата отбора не ми се вижда начина, по който Арсенал ще изпуснат, но видях днеска по социалните мрежи, че имаше един фен на Борусия Дортмунд, който беше писал в една от официалните страници на Арсенал, още да не се радват. Don't celebrate yet. Ами да, не питай стари, опитай пътил. Абсолютно.
Така че виждали сме всичко в футбола. Арсенал много добре знаят, че не трябва да се радват до последната секунда, в която не е официално това нещо. Иначе в Англия аз лично се надявах Уест Хем да се задържат. Все още имат вариант, защото Тотнъм вчера направиха 1-1 с Лидс и отказаха да се спасат официално почти. Така че остава си отворена борбата, но според мен въпреки това Тотнъм ще се спасат. Арсенал в един ден успяха да станат шампиони на 99% и на 99% да спасат Тотнъм. Да, но какъв избор имаш? Факт, Реално, нямаш избор. Нямаш избор. Аз честно казвам, мислех, че Тотнъм вчера ще спечели, защото Лидс след загубата на Уест Хем и математически си осигуриха място във Висшата лига за следващия сезон. И те и Форест се спасиха, вече там нещата се решават само между Тотнъм и Уест Хем. Така че мотивацията си мислех, че все пак може да не е чак толкова голяма, въпреки че естествено в Англия смятам, че всеки един отбор излиза винаги готов да вземе максимума от всяка среща, но пък при Тотнъм явно много тежи нещо. Много тежи и то си е симптом там от отдавна. И трябва да са много благодарни на Унай Емери, че пусна резервите срещу тях предния кръг. Това е истина. Абсолютен факт. Няма какво да се лъжаме. При Вила това се отплати, както и при Янах, нали, като правим паралела от тези неща. И те бяха много недоволни тогава, феновете на Вила. В матча с Тотнъм бяха супер недоволни. Да, ама пак, сега Вила Тотнъм не са някакво жестоко съперничество и така нататък. Но интересното е, че чудехме се сега последните седмици дали ще успеем да гледаме най-накрая дерби между Уест Хем и Мило. Надявахме се да го гледаме в Премиершип, но изглежда, че ще го гледаме в Чемпионшип. Това е нещо, което... Това е окей. Окей, че ги гледаме, но аз се надявах да е в Премиершип. Да, имаше варианти да се разминат. Едните да влязат, другите... Ще се съберат в крайна сметка, но ще се съберат на познато място, за съжаление. Мило вчера, за който не е запознат, вчера бяха Вчера беше реванш. Реванш от плейофите за влизане в Премиершип, като Хъл Сити победи Мило с 2-0 като гост и чака един измежду Мидълсбро и Саутгемптън, които ще играят днеска. Да, които също направиха 0-0. Които също направиха 0-0. Аз лично смятам, че Саутгемптън ще успеят да влязат, но нали, това вече божа работа. Това, за който не е запознат, според си ще е запознат, но това е най-скъпия мач в футбола. Плейофа за влизане. Ще бъде, този, който е на Уембли. На Уембли мач в финала, е най-скъпия мач в футбола. Така, да. Има ли нещо друго за Англия, което не се сещаме или мога да отидем малко към... Можем само да кажем, че все пак Англия имат по един финалист в всеки турнир, което е абсолютен много значимо. Аз си мисля, че ще успеят да вземат поне един трофей. Аз мисля, че ще вземат два. За два трофея? Ти мислиш, че шампионска лига ще взима Арсенал ли? Не. Добре, окей. Аз си мисля за Лига Европа и Лига на конференцията. Така може, да. Срещу ПСЖ не мога да отлича отбор, който мога да ги бие. Срещу това ПСЖ не виждам кой може да го направи. Въпреки, че... Това е, че миналия сезон пък не си мислехме, че ПСЖ ще бие Интер или че ще ги... Абсолютно. Че ще избърше пода с тях, но... Да. Честно казвам, смисъл за Вила и за Палас. То за Вила някой може ли да се мисли различно при положение, че Унай Емери е финалист? Абсолютен факт. Аз ти кажа честно, само за конференцията се надявам да е Райо Валекано. Не за друго, си много симпатичен отбор, съм и първи, той на Кристал Палас според мен е първи, но много симпатичен отбор. Това е единствен отбор в Европа или от големите параса Европа, който си продава билетите само характерици. Да. Всички сме го разбрали скоро това, но мен това ми харесва в този отбор и готини фенове са готин матч стана. Да, малък отбор, тъй като цяло аз наистина не знам дали се печели някакъв трофей до сега. Не съм проверил Купа на краля дали се печели. Сегунда може би са взимали. Не знам дали имат Купа на краля, но пък ето Палас поне имат FA Cup, имат и Shield вече, така че... Те са на път да запишат, те записаха вече, но особено ако добавят и трофей от конференциите,
техните фенове, това са дядовците, които обясняват на децата си за великия Кристал Палас. За великия Оливер Гласнер, златни страници. И това също е треньор, който си тръгва, както споменахме си. Той напуска, да. И също не знаем къде ще отиде, ще бъде интересно. Това също е човек, който вече е печелил европейски трофеи с Айнтрахт, така че смятам, че няма да имат проблем да добавят и още един. Виждаме, че в Висшата лига е място, на което може треньор от всякакво естество и от най-голямата величина да е треньор на отбор като Евертон. Примерно. Така че това е за Англия за сега резюмето. Там предстоят финали в FA Cup и мачовете в... всичко важно предстои. Ще се върнем и към него. Мен ми е интересно да споменем и за Италия, защото колкото и да е ясна титлата там или нещо друго, не е ясно кои ще са отборите, които са в топ 4. Тук това е голямата ми болка. Серия А, Милан, Масимилиано Алегри. Да, това е много интересно какво се случва. Аз ще почна малко по-далече с началото на сезона, когато назначихме Алегри, който аз естествено не харесвам, по ред причини. По причини миналото му, когато за мен развали един много силен отбор на Милан, след което го прати в... малко поизпаднахме с него, след което отиде вече в Ювентус, натрупа там някакви трофеи. В Италия са си бояджи. Да, натрупа някакви трофеи и в крайна сметка обаче сега го приех добре, неговото връщане, най-вече защото Ювентус почнаха сезона с Игор Тудор, който не е тайна за никой какъв треньор е. Аталанта почна с Иван Юрич, Интер почнаха с Киво и то даже не тръгна добре сезона, загубиха от Одинез още в самото начало и Рома пък почнаха с Гасперини, който също нов треньор и общо взето на мен ми се струваше, че с един треньор като Алегри Шампионска лига няма как да не я вземе. Да, с прагматичния футбол, с това да се взимат дерби мачовете, с игри на контра, с 1-0, любимата победа, както знаем на Алегри. Но ето, че дойде момент преди месец и нещо, когато бяхме много близо до Интер. Може би се борихме за титла, въпреки че ние не си го признавахме, Алегри също го отричаше. Това беше след дербито, като ги бихте, станаха 7 точки някъде, нещо такова. Да, и те после се издъниха, направиха равен точно с Аталанта, мисля. И ние имахме наистина възможност да се върнем в борбата за титла, а Шампионска лига изглеждаше като че просто няма как да я изтървеме от тази ситуация. Но ето, че стига се до момента, в който сега ние независимо от себе си, трябва да си вземе двата мача задължително, но ще трябва да чакаме Ювентус или Рома да се издъни. Рома имат матч с Лацио, там може да стане фал. Но просто за отбор, който не игра европейски турнири, Милан има точно 40 мача този сезон, 2 за купата, защото и там отпаднахме рано и 38 за първенство и да изпуснем нещата по този начин, за мен това е супер несериозно, особено като си имам предвид, че ние не сме и надигравали, не сме размазвали отборите, а в много голям процент от мачовете те бяха скука, 5 на 2 удара, 6 на 3 удара и така нататък. И просто наистина нямам какво да кажа, не знам искам ли Алегри, по-скоро не го искам. Видях, че вчера феновете на Милан са напуснали в 50-та минута, те са протести срещу шефовете в протести, те от много години вече, откакто Гери Кардинале, има протести срещу него. Много ми е спорно, ако ние дори да влезем в Шампионска лига, което естествено от икономическа гледна точка е много важно за Милан, но чисто игрово ние там нищо няма да правим. Ако влеземе в първа осмица, това е пълен абсурд, направо затварям тази възможност. Вариантът е някакъв плейоф, там 16 на финал, 8 на финал и до там. Нищо повече не можем. Въпросът е, че ще ви надградите, ако играете Шампионска лига, ще направите по-така добри трансфери според мен. Една идея. А и все пак идеята на отбор като Милан, Милан няма къде да играят освен Шампионска лига. Милан си е Милан, въпреки всичките неща, които се случват. Исторически погледнато е така, но в момента ние нищо не можем да правим там и също така формата на атакуващите ни футболисти, на всеки от тях главоломно падна отново заради
бих казал Макс Алегри, който си държи на някакво 3-5-2, което даже не знам вече откъде си го измисли, защото той някога не практикуваше 3-5-2, когато беше в Милан. Сега си играе някакво 3-5-2 с нападатели Кристиан Пулишич и Рафа Леао, които един е флангови футболист, другия със сигурност не е нападател. Не са това финишърс, които В се никакъв случай, когато играеш 3-5-2, да, един нападател да имаш поне. трябва да имаш един, който да знаеш, че вкарва 2 от 1. Другият е Нкунку и зимата вземе Фил Крук. Отделно се похарчиха 165 милиона. Аз не мога да кажа, че и двама човека са ги заслужили тия пари. Модрич дойде свободен агент. Рабио е другия добър трансфер на Милан и това е до тук. Да, факт е, може би в Милан много рано си помислиха, че е свършил сезона, имайки пред предината, която имаха за Шампионска лига. Въпреки, че те, както ти каза и до Ветна, може никой да не си го признал от Милан, но имаше един много къс момент в сезона сега напоследък, където можеше да се закачите за борбата. С Интер специално. Естествено. Приключи този момент точно за един момент приключи и е ясно, че сега Интер Милан ще се бори до край да играе в Шампионска лига. Тотално трагедия би било според мен, без да следя толкова навътре процесите в Милан. В момента то е видно просто отстрани, нали, самия футбол, който играе Милан и така нататък, но въпросът е, че Милан трябва задължително да е в Шампионска лига, особено в такъв сезон. Ако не успеят да се класират, въобще не мисля, че трябва да седи въпрос на масата дали е Алегри да е тренер. Със сигурност не трябва, но вече трябва да се помисли и с някакви хора от ръководството да се разделиме. Ясно е, собствениците, те имат съвсем други неща поставени като цели. Те искат да си построят стадион, за сега в портфолиото им да пише собственик на Милан и така нататък. За тях в момента не е важно. Те са го доказали, че не е важно игрово дали се трупат трофеи, предишни резултати и така нататък, но пък назначените хора не вършат никаква работа, които са в клуба. Аз не знам какво прави Ибрахимович, Фурлани, не знам какво прави. За много хора наистина не знам какво правят в момента. Ще трябва в Милан да се случват нещата по различен начин скоро, защото въпреки всичките победи и сериите срещу Интер и така нататък, двата отбора в игрово са на двата полюса. Не, че Интер са някакъв уникално добър отбор този сезон специално, но Интер си Интер и Интер имат много добри футболисти и не случайно беше на финал на Шампионска лига миналата година, въпреки развитието, така че има една бездна в момента между двата отбора футболно. Според мен страничен наблюдател и аз предпочитам Милан сред двата отбора, но определено Интер са най-добри отбор в Италия и то вече дори когато Наполи станаха шампиони, Интер изглеждаха някакси по-така. А най-странното е, че те 2 сезона не могат да бият Милан. Именно това е, че въпреки това Милан виждаме как се управлява и какво се случи, какъв футбол играе и въпреки тази серия и така нататък виждаме, че разликата между двата отбора е огромна. Да. И да кажем, че ето едни Рома, които пък бяха така доста по-назад в борбата за шоу, изглеждаха в един момент. Един зимен трансфер как обърна всичко и това е Дониел Мален. И Господ този ден подаде ръка за този обрат, който осъществих. Да. Срещу Парма, които пък биха Милан на Сан Сиро и оттам тръгна всичко най-лошо се случи точно след този матч, в който те не биха 1-0. Вие повечето грандиозни изнънки ги правите между другото на Сан Сиро. Да, срещу слаби отбори. Без да следа с супер голяма точност. И хубаво да споменем, все пак като говорим в този епизод, че Барса официално станаха шампиони под носа на Реал Мадрид по най-сладкия начин. Не мисля, че някой е бил изненадан от това, след всичките скандали, които са в Мадрид. При тях нещата отиват на тотално преправяне не на отбора, но със сигурност ще има нов треньор там и доста хора може би ще напуснат според мен. А дали ще напусне човека с подписките срещу него? Това е пълен абсурд според мен. Да, абсолютно. Сега, то е ясно там. Това всичко тръгна от това, че той беше контузен и отиде на почивка в Италия и го снимаха. То човек, ако го нямаше в отбора, те въобще в момента нямаше изобщо да знаят къде е Шампионска лига и какво се случва там и какъв спорт се играе. Сега в крайна сметка всички виждаме, че Реал Мадрид е доста под онова ниво, което сме свикнали да го виждаме като отбор и титлата на Барса беше въпрос на време. Вчера, според мен, като видях състава на Реал Мадрид, те тотално бяха отписали матча и напълно закономерно Барса и дори аристократично, според мен, 2-0 е окей за такава ситуация.
2-0 до 20-та ли беше? До 20 минути беше 2-0, можеше да си отидат нещата и по-нагоре. Не се случиха, естествено Реал Мадрид имаше своите възможности, но те тотално, според мен, аз в Испания съм забелязал, че в такива ситуации двата съперника изобщо не си го слагат на сърце, те са приели какво се случва този сезон, чакат следващия. Това в Испания специално е нещо, което винаги ми е правило впечатление, че свикнали са вече, като са решени нещата, да свалят гарда. Може би да. Мене само тук да завършим с това, ми е много интересно. Какво значи 28 милиона подписа са събрани, за да бъде махнат Килиан Мбапе? Кои са тия хора? Кои са тия 28 милиона човека? В смисъл, аз сега, ако се подпиша, аз имам правото да решавам бъдещето на Реал Мадрид или ти. Дори ако приемем, че аз съм фен на Реал Мадрид. Не знам, може би някакви фен клубове, ама нямам представа. Да, но все пак, какви са тия 28? Тия 28 милиона са всеки път на Бернабео. Трябва да го решават. Ако ще се решава от феновете, пак да се знае от кои фенове да е, от някоя група, а не 28 милиона подписа. Това е проблема на най-големия отбор в света. Да, сигурен съм, че щом са 28 милиона подписа, не е всеки да е излязъл да се подпише СГН, 3 имена и така нататък. Какво значи това? Това значи във Фейсбук влизаш, цъкаш абсолютно това значи, да. Сайн и ти си се подписал. А ти като фен на Барса не моля да се можеш да се случва. И те да останат и без Килиан Мбапе. Това е пълен абсурд. Според мен се възползвали някаква част от тази опция. Това е адски смешно и несериозно, иначе Килиан Мбапе, какво да кажем, сега той човека отиде в Реал Мадрид да печели трофей и негови отбор има шанс да дигне втора поредна шампионска лига. Факт, това си е някакво проклятие, което го гони него. Да, а той отиде в хегемона на шампионска лига. Той отиде там само заради това, за да спечели. Това е футбол. Да, съдбата обича да си прави такива шеги, няма нещо, което да ти е вързало в кърпа. И брата, помниш ли го? Когато напусна Интер, за да отиде в Барса да вземе шъла с тях и Интер я вземе същия сезон. Тогава, да. И Етоло тогава я взе също, те се размениха и Етоло я взе. Да, така, като отстраниха Барса на полуфинал. Отстраниха Барса тогава, да. Футбола си има негови си правила неписани и никой не може да ги предвиди понякога. Но това беше в Испания, сезона беше такъв, че провал за отборите в Европа, но пък Барса успяха да спечелят категорично титлата и очаквам най-после, аз лично се надявам да вземат още един добър централен нападател, който да е основната опция, защото Левандовски по-рядко се ползва. Ама той май няма да остане Левандовски. Ще подпише на по-ниска заплата. Това бяха спекулациите вчера, които ви говореше коментатора по време на Класико. Защото в Италия свързваха няколко отбора вече. Той преспокойно може да играе в Италия. Той може да играе с няколко години. Той ще гарантирам 20 гола поне. Абсолютно. Така че в Испания аз се надявам за Барселона конкретно да подсилят и защитата най-после за другия сезон. Опитват се да спечелят тази шампионска лига, няма да стане по този начин явно. Това е. Така е. Ако се сещаш за някакъв друг момент от европейския терен, аз лично не мога да се сетя в момента за нещо друго. Знам, че другата седмица ще сме на вълна със сигурност за купата, като даже не със сигурност, то е ясно. И аз лично съм много доволен, един щастлив или много тъжен, но знаем, че ще отделим пак доста време на България тогава. Следващата седмица ще снимаме първо след дербито. Добре, окей. Ако направим един епизод специално за купата, аз съм напълно за, но се надявам да е щастлив, защото иначе много време ще ме гледат тъжни хората. Правим го и да, сещам се едно нещо последно. Ще кажа, че Орхус стана шампион на Дания, което си оговорихме преди един месец, когато видяхме, че Копенхаген са в втората половина и Орхус тогава бяха първи. Направиха 3 поредни издънки, Митиланд ги изравни по точки, в крайна сметка Митиланд сдаде багажа и Орхус кръг преди края вече са шампиони на Дания. Да, това е интересно. Сигурен съм, че не познаваме фен на Орхус в България, за да му честитиме, но все пак честито. Точно 40 години след последната титла, за мен това е много готино, защото Орхус е наистина готин датски отбор. Да, и Бодо Глинт между спечелиха купата на Норвегия. С бран 3-3. Нищо общо с твоето, но после се сетих. Годината не е за нашите шампиони. В Унгария Диор може да стане пък шампион. Факт. И за Тюн естествено. Не сме споменали за Тюн, които са за първи път шампиони, но това, което искам да кажа е, че следващата седмица ще имаме време да коментираме и ще дойде време да коментираме живи и здрави и като дойде момента за
жреби и така нататък за турнири, защото това не е момент, който толкова далеч. Ние не сме сигурни да ще участваме, вие сигурно ще участвате. Така че очакваме и с коментари, с лайкове да се включите и се надяваме да ви е харесало епизода и съдържанието и от мен до нови срещи. Благодаря.